Скъпи човек, смятам да е до тук да са видеята. За сега. До 4-5 горе. Ние няма да има повече видеа. Ще такова ще трябва да се прибира. Да се прибера, ще се наявам, ще ви покажа топката. Направо и сега ще ходим да ви покажа. И да видите какво ще си... Оба, мамка. И да видите какво ще си спечелите. Ако имаме 50 абоната. На 50 абоната правим анкета, кой ще спечели топката. Общо. Ще отиваме да я покажем. Да я покажа. Човек, ето е топката за giveaway. Надявам се да се вижда. Чакай. Ето една топката. Малко изтъркана майка.